Леонид. Добър вечер! Аз съм от времето. Ти не си Леонид. Ще пусна рекламите. Така е? Да. Добре. Оле, наистина. И ще ти кажа един виц преди това. О, не. Уважаеми зрители, ще се видим след рекламите. Уважаеми зрители, ние продължаваме с Леонид. Времето. Не, времето го минахме. Леонид е при нас. Леонид е герой от Спарта. Той на Термопилите, заедно с още 300 войни, е спрял армията на персите. Това е водача. На Термопилите. Вижте как е изглеждал водача на спартанците. На това е термопомпите. Леонид. Значи, представете си тия 300 души как са спряли тая огромна 40-хилядна армия, даже да не е повече, на персите. Това е шефа на спартанците Леонид. Ето го човек. Давай, Леониде. Леонид. Шегоизъм. Леонид. Да. Шагоизъм не е много спартански израз. Ние там ги ядем. Шагоизъм е малко от северозапада, така че Виж давай. какъв го е гъдал, той много го е гъдал. Само моля ви се, Леониде, Да! заповядай. Много хубава картинка. Леонид! Да! Кажи това, за което си дошъл! Аз съм спартанския войн Леонид! Че спръсках и... Не се смейте! Обучен съм в най-суровите школи. Да си пазя главата, се научих в Спарта. А да си пазя гърба, се научих в Спартакус. И те така. Здравейте и вие, спартанци! И шатаизъм, ей. С моите войни дойдеме в София. Моля? С моите войни Да? дойдеме в София, чак от древна Спарта, за да искаме оставката на Бойко Борисов. Или както го наричаме в Спарта, тежък мутрит. И тръгване! Събрах момчетата и ги попитах. Кемайни! Как се обръщате към спартанците? Викам, кемайни! Защо сте само 300? А момчетата отвърнаха, щото на Васил Бошков му свършиха парите. И те така. От Гърция тръгнахме 300, но след ПСР тестовете останаме 20. Сръзи ни нашия най-голям враг, коварния и страшен ковид. Между другото, в Гърция видяхме едни бойци, които бяха без маски. Не спазваха дистанция. Не вярваха на коронавируса. Попита ги. Какво ви прави толкова смели гърци? А те викат, ние не сме гърци. Ние сме мангърци! Какви са? Мангърци! И те така. Не са гърци, а са мангърци. А са мангърци, да. Защото са без маски. Точно така. А. Що сте без маски? Викам, да не сте гърци. И те казаха, не сме гърци. Ние сме мангърци. Това го каза няколко пъти вече. За да го разбереш. А чрез теб и зрителите. Ковид. При вас! Съвсем се така... Моля? Съвсем се обърках с тези маски при вас. Защо? Ей, така. На закрито без маска, на открито с маска. Пълен хаос. Днес ме спря един полицай и ме попита. Камайна! Спри! Ти ходиш без маска.
Викам, защото това е парка! На времето в Спарта. Кога на времето? Преди много години. 1352, което не сме били основали. И? Че се ударих малко по-силно. Основали сме се. А? Основали сме се. Основали сме се. 1352 вече сме били основани. Добре. На времето в Спарта ни бяха карантинирали 300 мъже в една стая за 2 седмици. Ужас! Войниците ми за малко да станат гейове. Спаси ги това, че вече си бяха. Помня как им обяснявах какво е коронавируса. Казах им: спартанци! Те майни! Сещате ли се за нещо опасно, което се предава от уста на уста? Всички погледнаха слабините на война Мадорит. А той се засрами и се обърна. Докато бяхме в карантина, в стаята ни нахлуха някакви типове и ни спукаха от бой. Викам: кои сте вие? Явно сте част от Великата армия. А онези казаха: не, ние сме от ГДБОП. Викам: ясно, това е пътят. Освен мястото, сте сбъркали и времето. Но коронавирусът не е най-големия проблем на моите спартанци. Най-лошото е, че те са големи фенове на вашата келева телевизия. Не е келева. И даже вече не ги надъхвам с думите Tonight we dine in hell. Ами с Tonight with шкумбата! Между другото, един от спартанци... Моля? Това ми става и за маска вече, брат. Брадите ги ползваме като маски. Между другото, един от спартанците ми има... Чакайте! Прикрили съм се добре. Аре, стига, бе! Какво е? Между другото, един от спартанците ми има над 15 деца. Браво! Толкова често прави син, че му викаме маестрото. Попитах го: абе, как така жена ти всеки път забременява? А той отвърна: много просто. Пазаруваме от аптеките на Марешки, а презервативите там са като самия Марешки. Пробити. И те така. В Спарта наричаме Веселин Марешки със спартанското име Опандизит. Освен това, в Спарта на голяма почит е и бившия министър на туризма на туриза и на ориза Николина Ангелкова. Но там я наричаме със спартанското име Травестит. И на мен ми е гадно. Казах на един от моите спартанци: за мен Николина Ангелкова Аз ти стане Николина Ангелкова. Беше троянския кон в ГЕРБ. Той ме попита: защо? Саботира правителството ли? Викам: не, защото в главата Стига да е като троянския кон. Възмущавате се на нашите глупости, нали? Ами не, тя е жена. Да. Моят финансов съвет... Какво? Моят Какъв? финансов съветник. Да. Одит. Да. Наскоро ми каза: Леонид! В Бояна открихме древно тракийско съкровище. Дай да го издровим и ще сме несметно богати. Казах: идеално.
Отидохме, разкопахме и какво да видим? Само едно чекмедже с няколко кюлчета злато, някоя друга пачка евро и една прекрасна госпожа. Това е. Смешна работа, казах си, обаче вечерта, като си гушнах това шкафче и цяла нощ си спинках сладко, сладко. Да ти се оплача! Имам и на вас също. Имам един много залюхан войн. Залюхан? Не ти си симпатяга. Как прави котката? Хайде бе! Извинявам се. Ма ще го питам. Искам да ви се оплача. Имах един много залюхан войн. Направо не знае къде се намира. Питам го. Къв си ти, бе? От небето ли си паднал? Как се казваш? А той метеорит. Друг един войн по време на битка се елепва за мен и няма отърване, братче. Тръгвам да атакувам, той на 30 санта зад мен. Отстъпвам и чувам дъха му във врата ми, като залепен. Викам, ти кой си, бе? А той вика, каноколит! Това бяха актьорите! Уважаеми зрители, това е всичко от мен и моите колеги. За тази вечер останете с програмата на 7/8 TV и шоуто на сценаристите. Благодаря ви и довиждане. За мен и за моя екип беше чест. Watch out.